Здравейте, уважаеми зрители! Ден след изборите за 44-тото народно събрание, ясен е победителят от тях. ГЕРБ печели с над 5% пред БСП. Големите губещи са десните партии, които повториха фиаското си от 2013 година, когато нямаха нито един депутат. За коментар в студиото на темите поканих бившия вице-премьер на страната и ръководител на предизборните кампании на СДС и ОДС, господин Евгений Бакърджиев. Здравейте! Здравейте! Господин Бакърджиев, съвсем естествено в началото на нашия разговор да ви попитам за победителя. Защо ГЕРБ спечели с такава предмина над 5%? Как си го обяснявате вие? Няколко са факторите. Първо да кажем каква е значимостта на победителя. ГЕРБ прави поредна парламентарна победа. Поредна победа на парламентарни избори, в която не само лидира, а и възстанови позицията си от преди президентските избори. От тази гледна точка разликата за близо 6% е важна, за да покаже възстановяване, влизането в форма на ГЕРБ и на хората, които подкрепят. Няколко неща бяха много характерни за кампанията на ГЕРБ. За първи път аз виждам толкова умерено и спокойно поведение, въпреки, пак казвам, сериозната загуба на президентските избори, катаклизмите след тях и предсрочните парламентарни избори. Като цяло, като тон, като поведение имаше много повече мекота, отколкото в предишни кампании. Това първо. Второ, всички министри, които бяха от партия ГЕРБ в кабинета, бяха водачи на листи. Начални позиции в региони, в които да водят, да покажат, да разясняват в какво е успял ГЕРБ в управлението, какво има да се върши, какви ангажименти се поемат от тук нататък. И тук е големия дисбаланс прямо голяма част от останалите политически сили. Получи се някакво надаване като на Сергия на пазара. Кой какво обещава? Как беше и коня, и каруцата, цигани на сватбата? Докато ГЕРБ бяха най-умерени. Разбира се, преди избори се поемат ангажименти, които ще трябва да изпълняваш после евентуално в коалиции, да се съобразяваш с партньори. Но това, което беше маркирано, според мен, убеди голяма част от център-дясното пространство, че трябва да възстанови доверието към ГЕРБ и да им даде възможност отново да лидират в България. След резултатите от вота, ГЕРБ остана единствената проевропейска партия в парламента. Това отбелязват и западните издания. Доколко тази вълна от антиевропейска и антинатовска риторика повлия на резултатите? Много точна формулировка. Аз щях да кажа, че това са парадоксални избори. Избори, в които победителя стои самотен, а всички останали са недоволни. Недоволни са и левите, защото им обещаваха победа, на тях като на кула кръв им подейства социологическите резултати, които даваха агенциите. Много настървено, много агресивно, прекалено настървено, прекалено агресивно, с серия от грешки в последните десетина дни. Не си спомням от последните трима председатели на левицата такова поведение. Корнелия Нинова беше прекалено агресивна на тази кампания, така ли? Не само прекалено агресивна, имаше излъчване на човек, който гони реванш. На човек, който, ако му падне властта, ще се разправя. Включително големи политически анонси, като това, ако НАТО ни пречи, ние ще напуснем НАТО, Европейския съюз не е панацея, ще махнем ограниченията върху от Европа към Русия. Изобщо прекали, някой от колегите вчера вечерта каза, ако изборите бяха 10 дни по-рано, БСП щеше да има по-добър резултат. Силната инерция доведе ръководителката на БСП до грешки, които са непростими за лидер, който иска да управлява нашата държава. И също време, може би в желанието си да и подържават, голяма част от окръжението на Корнелия Нинова в левицата започнаха да се държат недостойно като нея. Аз ще дам само един пример, фрапиращ пример.
в който някакъв Зарков, някакъв, казвам, не случайно, си позволи да се шегува с убитите ни деди, с репресираните ни бащи, с някакъв невероятен цинизъм да се обърнеш към аудиторията в България, да видим чии дядо ще прибиваме днеска, за фамилии, семейства като мен и като стотици хиляди българи, пострадали от репресиите, това е абсолютно недопустимо. Според мен лошият тон беше даден от Корнелия Нинова. Улисаха се. Колкото повече виждат властта до себе си левите, толкова повече са склонни да изпадат в безконтролност. Дано да не се случи така, че да поемат сега управление в някакъв сложен вариант, но за управление може би малко по-късно ще говорим. Да, после ще говорим дали какви са шансовете да се състави следващото българско правителство. Да караме горе-долу третият, който така спечели доверието на избирателите на тези избори, коалицията Обединени патриоти. Те също се надяваха на един много по-голям резултат, да повторят поне това, което получиха на президентския вот, но не успях. Защо? При Обединените патриоти е малко по-сложна конфигурацията. Първо, те са сборка от три групи. Волен Сидеров е човек с ясна позиция про Москва, с златния пръс в управлението на БСП и ДПС. Когато патриот открива предизборната си кампания в чужда държава, пред Кремъл, или подкрепя ДПС в управлението, що за патриота всеки може да направи извод. Оттам насетне ВМРО и Национален фронт за спасение на България са малко по-ориентирани към центъра, малко по-обрани, бих казал доста по-обрани, като изключа пак последните дни в кампанията. Социолозите даваха 14-15%, много, много по-добър резултат. Колегите от патриотите казваха, че очакват над 50 мандата. И може би и те прекалиха и пресолиха манджата с това, което се случи последните няколко. С блокадата на границата. Блокадата на границата. Във всички избори до сега, без всякакво изключение, в Турция са гласували понякога по над 60 хиляди, оттам са получавани 3 и повече мандати. Анулирани са избори заради сменени протоколи, нередности в изборни книжа и така нататък. И въпреки всичко, до сега такава реакция не е имало. Скока сега в последните няколко дни гонеше ефект, в който да се подсили още малко вота за патриотите, но той според мен изигра обратния ефект. Повечето от умерените хора се дръпнаха и, ще го кажа от опит, всяка една агресия в една кампания трябва да е осмислена, а не емоционална. Можеш да си наложиш да се държиш агресивно, но когато оставиш емоцията си или желанието си за победа да те води, обикновено катастрофираш. В случая загубиха част от подкрепата си. И сега идваме до онзи момент, който е най-неприятен за хората, които са с дясно мислене, които са дясно ориентирани. Вие сте изнасяли много предизборни кампании, когато обаче десницата беше обединена. Защо този път, аз казах и в началото на нашето предаване, че те стигнаха онова фиаско от 2013 година, когато нямаха нито един народен представител. 4 години по-късно същото. Един урок, който се повтаря и повтаря, и това остава без представителство близо 300 000 души. Няма да изненадам с оценката си за вината. Винаги съм казвал, че Иван Костов е злото, което разби и се опита да унищожи естествената десница в България. Още когато бяхме в Съюза на демократичните сили, следваше удар след удар върху авторитети, структури, личности, хора, които подкрепяха Съюза на демократичните сили, бяха разчиствани до началото на 2000-та година, когато съсипвайки Съюза на демократичните сили, Костов събра своя дружина и напусна, смятайки, че наистина остава, както беше казал, духът напуска тялото.
Тогава беше най-силният ефект от разрушителната мощи и действия на Иван Костов и костовистите, ще го кажа ясно. Радан Кънев е производно на Иван Костов. Той е наследникът на Иван Костов. Нека да не забравяме, че Иван Костов го предложи, за да поеме от него ръководството. И какво се направи? Първо се руши поетапно и последователно реформаторския блок, след което, когато се прецени, че е разрушен достатъчно, за да не може да влезе сам, беше напуснат, за да се основе друга конфигурация. Това е повторение на действията на Костов спрямо Съюза на демократичните сили. Само, че какво са виновни десните хора, избирателите, тези, които следвахме синята идея и имаме желание да гласуваме за ясен десен политически формат, на който да дадем и доверието си, и очакването си, и възможностите си, и така. Стотици хиляди хора, не само 300 хиляди, са тези, които в момента са непредставени. Мои колеги и приятели не гласуваха или гласуваха за други политически формации, давайки си сметка, че нито реформаторите, нито Нова република ще влезат в този парламент. Белята е много по-голяма и аз ще се върна на една българска, много, много мъдра приказка. Казват, да му имаш на българина втория акъл. На нас, може би, и третия няма да ни свърши работа. Надявам се. Винаги го казвам след такава ситуация. Дано това да не е последния случай, в който да се направи опит. Автентичната десница, градската десница, както е наричана, аз казвам, автентичната десница, десницата на прехода, да направи усилия, да събере тези парченца, тези трохи, които са останали, защото всеки един човек, който е подкрепил синята идея, е едно въгленче. Към тази поговорка, която вие току-що споменахте, аз ще добавя един цитат от социалните мрежи. Десният електорат си остана 10, но заедно с това е бесен. И аз искам да ви попитам, наистина белята може да стане голяма, защото по закона за политическите партии, всичките тези формации, за които говорим, ще загубят своята партийна субсидия, но една знакова за демокрацията сграда на Раковска 134 може да бъде отнета от реформаторите и да не е централна и на СДС вече. Ами, те последствията те първа ще излизат едно след друго от тази загуба. Приятели и колеги от годините, които и в момента са в Съюза на демократичните сили, които са загрижени и винаги са споделяли така желание какво да се направи, за да се възстанови силата на СДС. Сега преди изборите отново ми се обаждаха, виждахме се и казваха, хайде да се опитаме да направим един събор на тези хора, които бяхме заедно. Аз преди малко ви казах, че всеки един човек, който е принадлежал синята идея, е едно въгленче. Ако голяма част от тези въгленчета се съберат, можем да се опитаме да разпалим отново огъня на синята идея, на тази кауза. Иначе нищо добро не чака. Съюза на демократичните сили, оставяйки с около процент влияние или с 3% в цялата коалиция, в която е обречен. Току-що ми казват и колегите, че ръководството на реформаторския блок също е подало оставка. Днес и Радан Кънев подава оставка. Това ли е стъпката, която така ще отпуши процеса за обединение на това дясно пространство? Дай Боже! Достойно е, когато си видял грешки или си допуснал загуба, да направиш крачка в страни. Аз не съм привърженик на това да се разчистват хора, да се посочват. По-скоро, когато става дума за възстановяване на Съюза на демократичните сили, трябва да има една добронамереност и да се опита тази общност, която успя и постигна много в България и беше носител на знамето към НАТО, към Европа, към всички добри промени в страната, да се опитаме отново да направим необходимото. Аз ще направя опит да разговарям и с господин Лукарски, и с останалите. Имам много приятели, много колеги, с които сме работили в годините. Да се опитаме съвсем коректно да помогнем да се възстанови Съюза на демократичните сили. И сега един въпрос, който от тук насетне всеки български гражданин ще си задава в следващите седмици. Какви са шансовете да се състави едно стабилно правителство, което да не изкара примерно 5-6 месеца или една година и отново на пролет 2018 година да се явим пред урните?
Истината е, че тази конфигурация в парламента е много сложна и създаването на мнозинство и правителство е или виш пилотаж, или е рисково занимание. Имам огромно желание това да се случи, разбира се, но ми се струва, че формулите, които са възможни и политически, и математически, няма да водят до спокойствие нито в политиците, нито в нас, избирателите. Казвам веднага защо. Конфигурацията ГЕРБ Обединени патриоти е с крехка преднина мнозинство. Един-два мандата. Два мандата. Да. От 122-ма. Имайки предвид българския, традициите в българския парламент, да висиш на един и на два гласа мнозинство е ужасно рисково, трудно се провеждат заседания, регистрации, мнозинства, камо ли приемане на закони, които опозицията категорично отхвърля. Това би могло да бъде математическо и политическо мнозинство, но няма да дава гран спокойствие. Ако към него си присъедини и петата политическа формация, която те първа ще виждаме какво представлява, на какво държи, как се държи парламентарно, кой прави, как участва в произвеждане на закони, това не е мандра. Става дума за коване на закони в една държава. От друга страна, ако ГЕРБ не участва в управление, не успее да състави правителство, няма как да има управление без Движението за права и свободи. А на едно място Движението за права и свободи и Обединените патриоти би било цинизъм, според мен. Никакви национално отговорни каузи няма да спасат патриотите, ако те влезат или управляват съвместно, подкрепени или както и да е условно наречено, заедно с Движението за права и свободи. Да не забравяме все пак, че и втората политическа сила, по примера, когато както бе съставен кабинет Орешарски отново да състави правителство, няма да бъде прието добре от избирателите. Обикновено победителят трябва да се наеме с отговорността да управлява държавата. Това е безспорно. Да. Но дори да се случи варианта Орешарски, казвам, той трябва да включва БСП, патриоти и ДПС задължително математически. Няма как да се направи мнозинство без ДПС. Представете ли си тези, които от сърце подкрепиха Обединените патриоти, как ще посрещнат едно съвместно управление с Движението за права и свободи? За тези, до които ходиха по границата, за които винаги е имал категорична позиция. Затова казвам, че някакъв много сложен виш пилотаж да се състави кабинет. От друга страна, още по-лошо е, ако нямаме кабинет. Доколко Бойко Борисов ще се умее да мотивира партньори в Народното събрание и дали би могъл да управлява дори в малцинство с подкрепа за определени проекти и закони, това ще видим следващата седмица. Но България да остане с люлеещо се Народно събрание и без кабинет ще е най-лошото, което може да ни се случи. Благодаря ви за този разговор, господин Бакърджиев. Отново с точен и верен анализ на това, което произведоха изборите за 44-то Народно събрание. Това бяха темите, следват новините на телевизия Европа.